me what you want. Tell me that you need me. I've been waiting all night for you to. Ето още един участник, дойде от Плевен с шосейно колело, се включи в обиколката на България. Да, прави. Да, още четирима се включват от куршунските водопади. И ние сме се запътили на там. Групата назад се точи и докъде ги очите. Поредното спускане за днешния преход към куршунските водопади. Около 14 човека. Сега ще ви покажа новите момчета, които се включиха в групата. Дойдоха от Плевен. Това е едното момчета. От Плен, големи колездачи. Живо здраво сега!
6 човека от Троян, беше на тоста. Тук е много спокоен път, една кола не е минала в близкия полуджат. Пара зелен свеж. При малко валя дъжд, но нас не ни хвана. Чао, снимам веригата с катинара. Добър вечер, пристигаме в Плевен. След 130 км преход от Троян, през деветашката пещера и Крушунските водопади. Скоро ще увлечи. Ето го новият участник на Николката. Много кратко. Посрещани в Плевен на табелата. Ето другия. Пускаме се към центъра на Плевен. Много младичко стана. Ето го новия участник в обиколката с много интересно колело. Голямо уважение заслужава. Хора го познават и знаят какво става на въпрос. Миналата година с това колело е стигнал България до Лондон. Ето в центъра, тук бях преди една година. Колко на България 2012, само че бях сам тогава. Миналото година, като бях тук, беше код червено злобо с Плевен, 43 градуса. Водата ми в шето беше вряла, не можеше да се пие. Пареше до първи път да се случва такова нещо. Да. Айде се съберем за една снимка. И пред фонтана, и пред огъня, пред църквата навсякъде. Двамата охранители, които не пускат да влеза. Приготвили се ми дена, днес имам рожден ден, 8 юли, 8 ден от обиколката на България. И искат да ме изнат. Мутрата Симо и наполовина мутрата Вели. Живо здраво. Ай, да, влизаме. Влизаме ли? А тази изненада един час заболяха на краката, да се прав. Ай. Имаш да изкупваш грях. Грях ли? Ми да. Само помагам на хората, никой нищо лошо не се направи. Не искам много да чакаме. Не чакаме, дъжда е виновен. 2 часа се добяте, не е спирало да вали. Сега сутрин и ни провали тръгването към Свищов. Така апарат ще го пропочва. Ето торт със свещички. Охо! Happy birthday, Flaminé!
да си жив. Си, всичките. Да, 25. Съм духал свещички минимум 15 години. Следите. Браво! Браво! Днес вместо 100 км каране ще направим 220 като подарък за рождение. Много късно. Не е късно, ще караме 12 през нощта. Веднага да дойдохме, веднага правихме топ. В центъра на Плевен сме 8-ми ден от обиколката на България. Тръгваме към Свищов, през село Българене. Нали село беше? Днес имам рожден ден, направихме 11 сутринта. Ето го младен отпред с триколката. Подслони моите приятели за една нощ. И тази сутрин, като отидах да ги взимам, бях приготвили торта с 25 свещички. Духах за първи път свещички от 15 години. Беше яко. Сега оттегляме от центъра, пак сме голяма група. Ето ги учетата от Плевен. Близнаци. Футболисти и велосипедисти. 2-1. Това е другото момче. Ето това момче ще се включи с нас до Варна. Живот и здраве, до нас стигне. И още едно момче от Плевен. Вчера кара с нас до Крушунските водопади и обратно. Айде, чакам се, отваря и тръгваме. Живо здраво! Вече сме на 10 км извън Плевен. Караме се много добра скорост, не сме падали по 30 пъти, е много равен, малко е натоварен. Това са новите участници в прехода от Плевен се включиха. Респект за момчетата, на 16 години са и ме чакаха над 3 часа в дъжда. Само и само да се включат в приколката на България. Днешният преход е около 100 км. Но в Плевен навъртяхме сутринта само 20-25 някъде. Чурчулата си бях заправил в едно момче, ходи да си взимам и така. Живо здраво! Ти виждат очите асфалт. Това е участник с ретро шосейка. Движим се с 40 км в час, сега ще стигна от 50. Take it in your hand.
Чу здраво, излизам от село Българене. Хапнахме домашен обяд, като почнем от кисело мляко, салата, пиленце и още много неща. Дори си взехме един буркан, който е в чанта и по-късно ще покрухнем. Вели, караме се спокойно, бавничко с плути кореми. Нека полека към свищовка. Преди малко превърясваш, свежиш кое. Малко се разделяме с един от участите в групата, които карат от София. Милен, ето го там с червените гащи. Живо здраво! Първо става тук село Българене при неговите родители, които и нагостиха с домашния обяд. Пътят до Свищов е перфектен, чисто нов асфалт тази година. Останахме 4 човека по личка от тръгването преди 8 дена. Това е най-малкия брой хора, които са оставали. 4 човека само. Днес се разделихме с лот под групата. 4 верни кучета. Първите две момчета карат. Първите две момчета пред мен карат от София. Другото момче отпред се включи от Плевен. Ще кара около една секция с нас. Малко е валяло, но едно от момчетата беше спукало гума и се размина дъжда, докато сме правили гумата. Към Свищов е брутална виелица ураган. Току-що ни съобщиха по телефона, че Свищов продължава да вали яко. Ето по тази спирка мозъка. Много сме с дъждобрани, влизаме в Свищов. Ще нощуваме тук тази нощ и утре се спускаме надолу към Велико Търново и Габрово. Живо здраво! Днес е 9-ти ден от обиколката на България, излизаме от Свищов след малко. Отново дъждовен ден, отново вали, отново е 12:30 и ние още не сме тръгнали. Цяла нощ валя. Сега леко е намаляло, купихме си по-здрави дъждобрани, защото старите се прокъсват. Вече оставахме само 3 човека група, най-малкият брой до момента. Още едно момче си тръгна днес от групата, то караше от София до тук, 8 дена. Много е слънчево. Живо здраво. Сега.
черква. До момента е карал около 35 км. Присъединява се към нас и се връща обратно. Днес ще караме от Свищов до Габрово. Около 120 км маршрут. Добре, че спря вали, защото беше много кофти сутринта, целите в кал, купихме си нови дъждобрани. Не си е работа. А и днеска ни е четвърти или пети ден, който ни вали дъжд. До Габрово. Просто преди малко изкачвахме едно горно около 4-5 км, но спускането и гледките след това са уникални. Както е започнал обиколката на България, сме минали около 1100 км за 9 дена. Мен лично ме чакат още 24 дена каране. Сейката тръпна, Кристиян е за мен. Живо здраво от нас. We'll be right back.
България приключва. До момента сме минали над 100 км. Общо тогава ще излезат над 130. Дай така. Да, обаче 20 км. Ама е така и скачва, не? Това не е да ми. Няма нужда да казваме, че минимум 30 км бяха изкачване в днешния преход. И ни чакат още 10 изкачване. В момента сме близко до местността Лозана и Шипка. Ето го първият участник от групата с шосейно колело. Кефи максимално и се слива с природата. Ето това се служаваш цялата изкачване. Пускаме, погледни го вече колко време, 15 минути. Супер прав път, без нито една кола. Гората. Това? Любимата ми стара планина е пред мен. Това само за да пуснахме магистралите. Да. Може ми е по магистралата, но много е товарен. Ай, клетките ги изгубваме. Страшно е, страшно. Не успявате чрез видеото да усетите това, което ние усещаме. Право настръхваш. Пътя няма край. Стига ви толкова кеф, продължаваме само да си кеф. Чао! Видя, защото просто... Няма. Ето първата къща, която ти посреща отдясно е порутена. Любимите целца са ми такива тихички кротички, без много ножи.